Здравейте! Днес ще ви представим един апартамент в квартала Кръстова вада. Апартаментът е с обща площ 120 квадратни метра, а площта без общите части е 100 квадратни метра. Проектът е на Triarch дизайн и всъщност те са менажирали цялостната реализация, като корпусната мебел е доставена и монтирана от DL Solutions, осветителните тела, пердета, завеси и платовете за тапициране са доставени от MOTI.BG. Почваме от антрето. Тук имаме един доста сериозен акцент, едно огледало, което е с диаметър 180 см. Всички жени са много доволни да имат такова огледало в антрето си. Антрето е с обща площ около 10 квадратни метра. Тук имаме достатъчно пространство за складиране на обувки, дрехи и така нататък. Както виждаме, тук имаме метални елементи за акцент. Вратите са от MDF боя мат и имаме интересен детайл по вратите тук. Дървесните части са от ламинирано ПДЧ. Тук имаме пространство, което е за затваряне на пералнята и сушилната и съответно баня и второ помещение, което е само тоалетна. Сега ще надникнем в тях. Мебелите за баня също са изработени от DL Solutions. В случая това е фурнирован дъб, който е влагоустойчив. Нямаме проблем да имаме такива мебели в банята. Сега ще ви покажа и тоалетната. И влизаме в всекидневната, където всъщност имаме, както в всеки модерен апартамент, кухня и пространство за хранене и за почивка. Кухнята, както знаем, е изработена от DL Solutions. Отново са ползвани MDF и ламинирано ПДЧ. Плота на острова и на самата кухня е от технически камък. Сега ще ви покажа няколко детайла в кухнята. Тук за удобство на домакинята имаме отседник за чини и чаши. Навсякъде съответно имаме LED осветление. Тук имаме един интересен детайл, също за удобство. Това нещо се издърпва, за да може да имаме по-лесна работа в фурната. Тук имаме пространството за телевизора, TV шкаф, отново MDF боя мат и интересен детайл, отгоре сме поставили лакобел, за да не се драска покритието на MDF-а, а и изглежда по-добре. Съответно, пък този шкаф крие газовото котле, защото отоплението в апартамента се случва с газ. Можем да видим този доста интересен повилей. Той е от Ideal Lux. Всичките осветителни тела са от MOTI.BG. Имаме различни осветителни тела. Имаме на Ideal Lux, Mytoni, Redo, AK Lighting и така нататък. Апартаментът разполага с две спални. Съответно, едната е основна спална, другата е детска стая. Ще ви покажем спалнята. Тази спалня е с квадратура около 14 квадратни метра. Настилките и тук и в детската са мокет, което е доста удобно. Имаме достатъчно място за гардероби тук и тук. Съответно на площ от 14 квадрата не е много, но дизайнерът са предвидели място и за жената. Не е класическата тоалетка, но има достатъчно място жената да върши своите неща тук. Съответно до тоалетката има съчетание с един по-малък шкаф, където могат да се складират по-малки дрехи. И имаме тапицирана част, където може хората да седнат, да се преоблекат и да им е удобно. Имаме съответно LED осветление зад панелите в спалнята, тапицирани части, осветителни тела над нощните шкафчета. Отново имаме този детайл с лакобела над MDF-а, за да няма надраскване. И съответно същия детайл на вратите, както са в антрето, MDF, който е фрезован. Имаме метална кант дръжка и фуга между двете врати. Всъщност това е една врата, но създава впечатление, че това са две врати. Съответно, това е втората спалня, превърната в детска стая, тинейджърска стая. Нека да я погледнем. Площта на тази стая е около 16 квадратни метра и съответно
Сега ще видим какво можем да поберем в 16 квадратни метра. Можем да поберем 2 легла за 2 деца, гардероб за всяко от тях. Тук имаме много готин фрезован MDF, шарки и другия гардероб е подобен. Съответно дървесните части са ламинирано ПВЧ. Имаме зона за игра, имаме място за втори компютър, телевизор и всичко нужно за двама тинейджери да се чувстват добре.